Banizza Moria. Tu vas? Tu vas? Da. Колко струва тази кафия? Шо, я? 115 лева. Мерси. Рестото, моля! Приятен ден! Аз какво ти говоря, Филип? Супер много маски го гледат това предаване и то само заради мен. Абе, верно, много са, ама 100% гледат заради мен предаването. Все пак аз съм водещ от самото начало. Абе, Филип, ти нормален ли си? Точно пък заради тебе ще го гледат. Абе, какво стана тук, бе? Много благодаря, господин. Бас си пиче той. Аре да ги бием и да им вземем всичко, бе. Най-после някакъв бюджет да има това предаване. Филипе, не ти трябва да се забъркваш с тия. Аре стай да снимаме, че имаме работа. Абе, не мислиш ли, че е малко рано да си повтаряме идеите, бе? Айде, давай. Добре, драги зрители, пак ще ви покажем някои чужди филми, снимани в България. Този път обаче актьорите, които ще видите, изобщо не сте ги чували. И така, да започваме. Нюй мисли, бе? Вие сте ми ясни, цял епизод ще ви гледам. Рон Краус... Откъде ми е познато това име? А, да! Да видим. Правил е филми като Рейв. Деца отиват на рейв парти и не всички се прибират вкъщи. Впечатляващо. А Мексика? Историята за малко момче от Мексико, което било продадено на двама измамници. И предстоящата му лента Gimme Shelter. Тинейджър, Уолл Стрит, истински случай. Не, стига. Та идеята ми е, че неговите филми са блестящи шедьоври. Както и е с новата му лента Alien Hunter. Окей, някакви хора, които никой не познава. Спортиста Карл Луис и актьорска игра. Какво ще е следващото? Джеймс Пейдър Софийския? So do animals. Джеймс Пейдър Софийския? Ама, даже аз съм имал лекции в тази зала. The only difference between them and us can be summarized in one word: novelty. When an animal gives a warning that danger is imminent. Джеймс Пейдър? Защо ползваш Windows 9.8? She'll call you back. Джеймс Пейдър е някакъв гений и жиго, който преподава в Софийския. Той решава да провери някакви странни останки, запечатани в лед на Южния полюс, защото мисли, че са от извънземен произход. И след това всичко се скапва под формата на ужасни визуални ефекти, ама то ще ги видим по-нататък. Оказва се, че извънземното е някакво приятелско настроено и си харесва Джеймс Пейдър. То пък как да не си го харесаш него? Но за жалост, любовта между човек и извънземно не трае вечно, както повелява традицията на E.T. Kill it, Tony! Kill it! Don't do this! Най-накрая лентата тотално се извръщава и вкарва ефекти от Half-Life 2, както и части от сюжета на Прометей. Не, дайте по-добре New Image. Това няма как да завърши добре.
Чакай бе, нали филма е за някакви акули? Абе, аз се ебавах преди малко с филми за извънземни, ама това вече е прекалено. Филма е за акули, дето ядат хора. Какво се случва? Невероятно, но началните кредити са толкова претупани тук, че дори не бих използвал старата си шега за надписите, които хвърлят сенки. Roger, base. We are staying with him. Over. Copy 6-1. Do not engage. We have reinforcements in route. Over. Да, пределно ми е ясно. Още една фантастика. Този път от български режисьор Иван Митов. Наясно сме, че това е високобюджетен филм с много екшън сцени и насилие без смисъл. Само не мога да разбера защо жените са такива мъжемразки. В днешно време едно паническо пипване по гърдата ти носи смърт. За сметка на това не мога да приема, че ласките между представителките от нежния пол са напълно позволени в обществото. It was destroyed in the crash. We have been trying to rebuild it, but their technology is 1,000 years ahead of ours. Excuse me, I'm a scientist with 3 PhDs in quantum physics, chemistry, and aeronautical engineering. I was top of my class at Taras Shevchenko. Wrote my first thesis when Okay, enough! Това ме напомня на той филм. Please, sir, I didn't have choice. Да святится имя Твое, да будет воля Твоя. Избави нас из лукавого. Амин. Преминаваме към селско-стопанска драма, за която очевидно са наели извънземните от предните филми да им пишат началните надписи. Създателите на този филм настойчиво се опитват да ни убедят, че гледаме хорър. Валентин Ганев пие чай на фон на резки и пронизителни гласове, последвани от огромни прасета и ужаса на българска действителност, търговска мебелна верига Нов дом. В този епизод май надписите няма да ни простят, както виждаме и тук. Гениалното им разположение в откриваща сцена ни показва, че главният герой е вулканът Крис Уилям Мартин. Всички сме сбъркали пола на този младеж, който очевидно се казва Антонела Елия. А на видеокамерата викат Марни. Абе не, че нещо ама сте във вулкан.